Фолклорна среща на всички гости в Първо студио, на всички радиослушатели по програма Хоризонт и на всички от тези, които ще проследят случващото се с картина в платформата на Бинар. Започва 23-ти гала-концерт Млади фолклорни таланти. Посрещаме ви с пъстра програма от Първо студио. Аз съм Ива Валентинова, заедно с останалата част от екипа на предаването Рано в неделя. Христина Янкова, Евелина Стоянова. Тук е място да кажем, че Даниела Якова и Олга Сагаева поставят началото на този конкурс вече четвърт век. Звучи в ефира на Хоризонт. С нас са и младите гласове в радиоефира Стиляна Алексиева и Марина Маринова, които ще съпровождат младите фолклорни таланти днес на сцената в Първо студио на Българското национално радио. Сега ви предлагам да започнем с музика, защото празник без гайда няма. Нека гайда да писне, тъпан да удари. Аплодисменти за нашите първи участници днес.